Какво се е случило? Ами добре. Боги, предлагам ти пускай като влизат разни хора. Аз лека Аз по ще лека да пускам започваме. хората, а пък който не е свикнал с Zoom, да знае, че има чат прозорец, в който можете да пишете по всяко едно време, да пишете въпроси или коментари или каквото искате да напишете. Но освен това, тъй като ние сме agile хора, за нас комуникацията е на много високо ниво, ценим да се unmute когато искате и дори да попитате директно въпрос, както бихте го направили, ако сме на живо, нали, сме на някаква сцена и вие искате да питате нещо. Така че през всяко едно време може да ни прекъсвате, а, не се притеснявайте. Ако някой има въпрос, някой иска нещо да сподели по темата или пък каквото и да било, не се притеснявайте да отворите, да питате, да пишете. Максимално да се опитаме Абе, да дали да не симули... след няколко дни нова група с вход. Ама с паричен вход. Мисля, че това не е за нас, ще мютна Никол. Когато се Така случи че, така, ще мютвам. Ако някой говори, което не е за темата, ще мютна. да. Така че заповядайте, задавайте въпроси, питайте. Нека да се опитаме да направим събитието максимално близко до така, все едно сме на живо. Така че по същия начин, както на живо може да дигнете ръка или да питате или каквото и да било, и тук може да го направите. И така, като цяло сме много щастливи, много се радваме, че сте с нас днеска и ще се опитаме да бъдем максимално полезни днеска в следващите така, 2 часа. И директно започваме с една картинка. А, Представете си вашия HR екип, отдел, като тези деца, които виждате на картинката. Това са деца, които имат различна височина, различен ръст. Това можем да си направим асоциация като различните типове специалисти, които имаме. Съответно могат да стигат до различни рафтове в този прекрасен магазин, да речем. И на базата на техния ръст, височина, могат да се вземат определени стоки, определени неща, които им харесват от рафтовете. Обаче имат един проблем. Проблема е, че най-готините неща, както виждате, са най-горе на високото. И сега въпросът ми към вас е какво трябва да направят тези деца, тези малки HR-чета, за да достигнат до готините неща нагоре, които сами не успяват да достигнат. Да се самоорганизират, може да се... Работят в екип. Да. Ма ви сте готови, бе? Точно това всъщност е основния тук point. Някой искаше да каже нещо, сега ще продължи, но всъщност това е идеята. Разбира се, че всеки като как така, репрезентация на своите умения, знания, опит и така нататък, може да стигне определен рафт обикновено. Но колкото и да е невероятен един човек, винаги има неща, които са някъде нагоре, които малко по-трудно може да постигне, да достигне. И по същия начин, както децата, които виждате на картинката, така и ние като отбор можем да стигнем доста по-високо, отколкото всеки един по-отделно. И това е асоциацията, която искаме вие да си направите, защото всеки един от вас естествено е специалист, има много умения, знания, опит, но ключа към това да достигнем до готините неща е да работим като отбор, да си помагаме, да се повдигнем един друг, да се самоорганизираме, както казахме. И така, харесва ли ви тази асоциация? Някой има ли усещането, че това понякога липсва в HR отдела, HR екипа? Всичко зависи от конкретната организация и корпоративната култура, която има и която Мгм. хората споделят. Точно така. Често. На мен ми прави А, впечатление, че децата обаче са стигнали до други лакомства, не до тези първоначалните. Сега чат GPT не исках да го тормозя да генерира 1 милион картинки, докато изкара най-добрите, но да речем, че а, по някакъв начин сме сменили с по-хелти вариант във Супер. втората картинка.
Да, все пак са деца, нали? Малко по... така, но да, супер. Добре, надявам се, че направихме така една асоциация, която всъщност е основното ни послание за днешния семинар, днешното събитие, тъй като Agile, ще говорим след мъничко, в крайна сметка цели ние да работим като един много добър екип и това клише да бъдем най-добрата версия на себе си и то като отбор, който е много повече от сумата на отделните части, е всъщност това, което искаме да постигнем. Няколко думи за това, кои сме ние и какво правим. Ние сме, аз съм Никола, тук имаме Боги, Теодора и Михаела. И четиримата ще се опитаме днес да ви дадем така опит и знания, които имаме по темата или други теми и така нататък. Някой от четиримата, от тримата, освен мен, ако иска да сподели нещо, сега е Нещо, което момента. трябва да споделим е, че ние сме представители на организацията Agile Pool. Ние правим високо ефективни отбори. Работим в най-различни организации. Как ги правим тези отбори? С най-различни обучения, workshop-и. Те винаги са супер практични. Винаги са tailor-made, т.е. според нуждите на нашите клиенти и според целите, които те си поставят. И влизаме в обувките на в тяхното ежедневие и решаваме проблемите, които са наболели в момента при тях. А как го Това, постигаме което- това? да. Всъщност, извинявай, Никола, как го постигаме това е, че имаме всички различен опит в различни индустрии и видове екипи. Затова и така обединяваме тези знания и опит. Точно така. Супер. Това, което наистина смятаме, че ни отличава, е, че идваме от практиката. Тоест, абсолютно всичко, което ще ви разкажем и сега, и ако да речем правим обучение или където и да е, са неща, които правим наистина. Няма нещо, което да е теория, прочетено в някоя книга и не е изпитано от нас самите в практиката ни. Така че се надяваме наистина да поговорим за нещата, които работят за нас, вие да споделите какво работи пък за вас и да намерим някакви реални истински решения. Никой не обича обучения, workshop и неща, където се говорят ни работи по принцип и виждаш човека срещу себе си, който по някаква причина е научил нещо, нали, а той самия не го е прилагал на практика. Съответно, както каза и Боги, правим доста обучения, които са свързани с различни индустрии, с различни направления, OKR, Agile, работа, лидерски умения, soft skills и подобни такива. И стига толкова с рекламните слайдове, да продължим по същество, а именно за какво ще си говорим днеска. Днес ще минем няколко темички. Бизнес agility. Ще поговорим за това какво е Agile, какво е Business Agility, какво трябва да разбираме, защо всъщност това е важно за нас. Ще поговорим за основната концепция зад Agile HR. Ще ви разкажем няколко кейс стадита, както казах, ще се опитаме максимално практично да ви покажем С разрешен срок до 1 година. примери с неща, които сме направили, от които всъщност се надяваме вие да видите нещо полезно за вас. Това са две кейс стадита за Agility в HR и за HR в Business Agility-то. Ще стане ясно тази малко игра на думи, какво имаме предвид зад нея. Ще поговорим за ролята на Agile HR експерта и за това как в крайна сметка можем да постигнем промяната, тъй като до някаква степен нещата, за които ще говорим, са обвързани с вид промяна, която вие евентуално бихте желали да направите. В крайна сметка, ако ви разказваме нещо, което вие вече правите, най-вероятно няма да е толкова полезно за вас. Така че ако видим нещо, ако видите и препознаете нещо, което може да си вземете, да направите, това е обвързано с определена промяна и ще поговорим за това как тя може да стане ефективно. И се надяваме да направим една дискусия към края, където вие да вземете дейно участие, да зададете въпроси, да коментирате, да дадете вашата гледна точка.
И така, съгласни ли сте с този план? Харесва ли? Супер. Сега е момента да кажете, ако очаквате нещо друго, нещо различно. В крайна сметка сме agile, ще се адаптираме доколкото можем. Добре. Остава оговорката за това, че по всяко едно време може да пишете въпрос, не само накрая. Накрая просто сме заделили специално време да дискутираме по-дълбоко, но по всяко едно време, ако искате, можете да питате. И да прекъсвате, може да кажете какви сте глупости, какви сте неща, ето говорите, не е така. И така нататък. Освен това, искаме също да ви поканим да вземете участие и в втора част на този вебинар или така нареченото продължение, което ще бъде един експертен клас, който организираме. Той ще се състои на 20 февруари. За него ще ви изпратим после допълнителна информация, където вече ще се опитаме да, които от вас имат интерес и им стане, така надявам се, интересно и да видите стойност за това, което разказваме, ще навлезем малко повече в практика и в детайли, как това го казваме експертен клас, малко повече тип workshop, тип конкретни неща, които може да направите, които са свързани с по-дълбоки теми и проблеми в Agile HR света. Така че ако ви е интересно, искате да се включите в такъв follow-up, ще има след малко допълнително информация. И не забравяйте също, че понеже сте тук, ние сме изключително благодарни, ще има и определени goodies, награди, готини неща, които ще искаме да ви дадем по време на... Изненади специални за вас. Не една, ами две. Само за тези, които останат до края на вебинара днес. Имате стимул да останете до края и се надявам да ви са полезни и интересни тези изненади. Започваме с първата тема, а тя е Business Agility. Тук обърнете внимание, че не казваме Agile, казваме Business Agility. И сега ще се опитаме да подискутираме защо всъщност го наричаме Business Agility, а не Agile. И ще започнем с защо според вас Agile е нещо важно, нещо интересно, нещо полезно и то за HR. Да почнем с този въпрос. Все нещо знаете, чували сте за Agile, сигурен съм, че имате доста мнение вече натрупано или опит по темата, но в крайна сметка може да се анмютнете и да кажете, който от вас желае, защо според вас тази тема въобще се заслужава тук 70 човека или колкото сме общо, не ги виждам да си загубим 2 часа. Здравейте, момчета, аз съм Николай от Комерцбанк. Приятно ми е. Здрасти, Ники. Радвам се да ви видя отново. Аз ще започна отговора си с нещо, което може да е предубеждение, за което моля за извинение. Аз не съм HR. Но тъй като разбирам под HR в голяма степен процеси, свързани с много, да кажем, законодателство, т.е. те са доста силно фиксирани понякога. Затова това бизнес agility е важно, защото аз, например, в моята роля и като част от бизнеса, където нещата се случват доста гъвкаво, бързо и си променяме често изискванията, се срещаме с HR и процесите отзад, които може би не могат да смогнат на нашето темпо. Така че как си представям това бизнес agility в кореспондиращо към HR, във възможността да дадем на всичко, което стои вътре и зад Human Relations, да бъде малко по-бързо, по-флексибъл и по-гъвкаво, за да може да отговори на изискванията на бизнеса, който се променя доста бързо. Тоест да стане по-адаптивно. Много добър коментар, макар че ти не си HR, ако се обаждаш. Да видим какво Мисля, че беше останали. доста добър коментара и в общи линии човешките ресурси, те са свързани с постоянни промени на пазара на труда. Както виждаме, целият глобален пазар е доста динамичен в момента. Има доста и в политиката промени, както в Европейския съюз. В момента целта е да има иновации, което включва човешки ресурси, може би
хора, които са в технологична индустрия, трябва да бъдат наистина по-гъвкави, така че да може да се постигнат дадените иновации, и всички, които сме членки на Европейския съюз и като цялата Европа, да може да допринесем с повече иновации, с по-голям растеж за следващата и за следващите години, така че да останем достатъчно добри на световния пазар. И лично аз мятам, че наистина гъвкавостта е изключително важна, тъй като постоянно всичко навсякъде се променя и ако ние не може да бъдем достатъчно гъвкави, това означава, че в даден момент ще бъдем изхвърлени от пазара, независимо дали говорим индивидуално за всеки един от нас като човек, дали в HR индустрията или във всеки един друг бизнес. Мгм. Много ти благодарим, Дария. Супер, добър коментар. Някой друг има Може ли ли друга да... визия? Да, Мгм. а само да добавя първо да кажа, че съм на 100% съгласна с Николай и това, че не си HR в никакъв случай не е минус. В повечето случаи се приема като плюс. Нали? IT HR обикновено го отнасят където и да са в организациите, но първо наистина бизнесът супер много се променя и като неща, които се случват, които правим като delivery. От HR-ска гледна точка, другото нещо е, че с последните години все повече нарастват очакванията към това, какво ще дава като добавена стойност самата функция, по какъв начин това ще се актуализира спрямо всичките тия промени, които се случват в бизнес средата и не на последно място, също както при бизнес отделите, да правиме повече с по-малко. Или нон-стоп някакви подобрения, адаптации, така че да съответстват на нуждите и на бизнеса, и на хората. Дали тук е баланса и между това, което бизнеса го има като нужда да бъде в съответствие с законовата рамка, но и очакванията на самите служители. Те също имат все повече очаквания. Така че ако не си адаптивен, ако нямаш възможност да правиш по-адаптирани процеси, така че да можеш и сервиси, така че да можеш да съответстваш, просто ти се губи стойността в цялата картинка като функция. Супер, добре. Някой друг с виждане за това защо Agile е важно нещо за нас? Аз може би ще припокрия до някъде това, което Сияна и Николай казаха, но малко в по-различна светлина и по-скоро в някакъв сравнителен аспект с други методологии, които можем да ползваме за промяна на процеси, оптимизиране на процеси. Като предимство, мисля, че това, че Agile по принцип е методология, която е много customer focused и това да виждаме служителите си като customers, нали, изграждането на едни добри персони, добри бизнес requirements, които да съчетават бизнес стратегията заедно с тези customer needs на служителите, някакво предимство спрямо това, което масово според мен се ползва за повечето compliance процеси, което си е по-класически waterfall в голяма част от случаите, поне според мен, или lean, или някакъв микс, може би. И другото е все по-голямото навлизане на AI и не само, като цяло дигитализирането на процесите. По принцип, идеята на Agile е най-вече да ни помага в дигитализация, в дигитални процеси, развиване на дигитални продукти, така че със сигурност въвеждането на една нова платформа, която да е като Employee сервис портал, развиването и включването на AI в рекрутмент процеси или в ботове, които да помагат на служителите. Бих избрала Agile като методология вместо по-традиционните неща, с които сме свикнали повече в HR. Ако мога да обобщя това, което казахте, виждате Agile като ключ към това да бъдем адаптивни, модерни, да се адаптираме към промените, средата,
да отговаряме по-добре на изискванията на нашите клиенти, казахте, служителите. И всичко е точно така. В крайна сметка, ако стъпим така още една стъпка назад и погледнем по-голямата картина, в крайна сметка какво иска една компания, една организация да бъде успешна. Тоест да върви бизнеса, да бъде успешен бизнес и това е голямата цел. Както и вие споменахте, имаме много проблеми, сътресения, нещата се обръщат от днеска за утре и трябва да има механизъм, по който, въпреки че средата е такава, враждебна в много случаи към нас, нашата компания, организация, бизнес да бъде успешен. Как го правим това нещо? Ами, като създаваме най-добрата версия на себе си във всяка една ситуация. Тоест, промените се случват, всичко, което казахте, и ние трябва през цялото време да се нагаждаме към новото, към това, което е новата реалност. Проблеми, ситуации, казахме вече, рамка законова и така нататък, и да бъдем винаги най-добрата версия на себе си. Въпросът обаче е, че никой не се е родил най-добрата версия на себе си. Няма как да бъдеш такъв по дефиниция. Има някакъв процес, по който това се случва, да станеш такъв, да станеш най-добрата версия на себе си. Като отбор, като организация, като структура. И този процес обикновено включва continuous improvement. Тоест, ние да можем по някакъв начин да се подобряваме на някакви малки интервали от време и в някакъв момент да станем тази най-добра версия на себе си. И съответно, затова Agile е толкова важно, защото той ни дава точно този способ, този начин, този механизъм, ако искате, ние да бъдем такъв high-performing екип. И за да все пак обясним какво е Agile, тъй като ние какво казах, аз току-що какво казах, способ, начин, но тук трябва малко да уточним какво имаме предвид, като кажем, ето Павлина каза методология, може да чуете други термини, за които определят по някакъв начин Agile. Затова искам малко да се задълбаем какъв е този способ, начин, който ни прави high performing и то в променяща се среда. Може и mindset да е. Не само методология. Точно това е ключа всъщност. Тоест начинът ние да бъдем максимално успешни е на първо време някакъв вид mindset, някакъв вид философия. Вие споменахте много голяма част от тази философия. Customer centricity е част от тази философия. Ние да разглеждаме нашите служители като къстъмъри, които по някакъв начин им доставяме стойност. Това, което говорихме, да имаме отборност. Отборността като философия. Това ние да се нагаждаме в средата, да бъдем адаптивни, бизнеса да иска от нас, какво казахме, с по-малко да постигаме повече, т.е. да търсим ефективност. Дигитализация, т.е. да се опитваме по някакъв начин нещата, които правим, да ги правим по-добре, по-ефективно. Всички тези неща можем да ги обобщим като философия. Нали? Това е начин на мислене. И тази философия и начин на мислене е един аспект на този механизъм, на това нещо, което ние наричаме Agile, което ни помага да бъдем high performing. Вторият аспект на това нещо е организационната култура. Тоест, тая философия, този майндсет, когато се случи в рамките на организацията, тогава вече става култура или може би по друг начин казано environment, среда, който вече дава възможност ние всички този майндсет да го прилагаме. Тъй като ако културата, някой го спомена преди малко, ако културата в организацията средата е такава, че не ни дава възможност да експериментираме и така нататък, то очевидно, че този майндсет няма как да го прилагаме на практика. И чак на трето място идва методологиите или методологията, като някакво множество от практики, които прилагаме, за да ни съпортнат майндсета. Разбирате, това е все едно една точилка, нали, можеш да правиш баница с нея, можеш да набиеш някой. Нали, знам дали е добър пример. Та в случая, ако имаме едни практики, ако ние имаме, нали, този майндсет, тези практики ни помагат да го изпълняваме. Но ако нямаме майндсета, може няма да ни свършат точно тази работа, която очакваме. И
Ако трябва да го обобщим цялото нещо с една дума, това е всъщност метода, по който ние ставаме high performing екип. И защо съм сложил екип като звездичка, според вас? Екип с звездичка, тим, отбор с звездичка. Мистерия. Предположение? Ами, може би защото този екип, той е самоорганизиращ се, работи заедно, не е нужно да има някой, който диктаторски, както примерно в Waterfall, да казва ти направи това. Самия екип, той сам избира своите задачи, сам се самоуправлява, сам се самоорганизира. Разбира се, може да има някакъв Scrum Master, Agile Coach, нали, други хора, които да фасилитират процесите, но като цяло всеки, така да се каже, има някаква свобода на действие. Това, което казваш... Абревиатура, може би е това. Не, смисъл, това, което казвате, има смисъл със сигурност. Това, което се опитвам тук да подчертая, е, че като кажем отбор и Agile е метод, с който ние ставаме high performing отбор, ние имаме предвид отбор в различни аспекти. Тоест, това може да бъде нашия HR отдел. Това може да бъде офиса в България. Това може да бъде цялата организация Worldwide. Тоест, ние се опитваме прилагайки тези методи, практики, майндсет и култура, да бъдем най-добрата версия на себе си като отбор в различен скел. Зависи как разглеждаме проблема или ситуацията пред нас. Но тук искам да подчертая, че искаме да излезем извън рамките на конкретния екип, отбор, департмент или отдел или каквото и да било. Затова говорим за бизнес agility. Няма как да имаме бизнес agility, ако конкретните екипи вътре са капсулирани и те са по някакъв начин самостоятелни бойни единици и high performing. А пък като организация да не сме. Някъде може би сте чували One Team Mentality и други подобни лозунги. Те всъщност репрезентират точно тази философия. Нали? И тук още един ремарк искаме да направим. Чухте ли някъде нещо свързано с IT до този момент? Не. Точно това е много важно. Когато говорим за agility, business agility, agile, за mindset, за философия, за практики, ние говорим за бизнес. Не говорим за IT. Тоест искаме тук да подчертаем дебело, че не става дума за IT-тата там. Agile е нещо си за IT. Това обикновено така го разбираме, защото очевидно, че там в IT света по една или друга причина се среща най-често. Но това по никакъв начин не означава това. Ето, ние ще ви дадем примери. Работили сме с маркетинг екипи, работим в момента с sales, с компании от FMCG, банки, медии, event менеджмент, инженеринг, технологии, т.е. развиване на машини и подобни неща, строителство, фармация, медицина, образование. Примерно трябва да ви кажа, че в образованието има страхотни резултати прилагането на Agile философията и методите. Има страхотни примери от различни, да го кажем, модерни училища, които култивират точно това в децата, което Agile дава, именно самоорганизираност, поемане на отговорност, работа в екип и прочее и прочее. Тоест всички неща, които си представяме за нашите деца, всъщност ако погледнем Agile като философия, ние ги искаме за децата си. Искаме да бъдат самоорганизирани, да поемат отговорност, така нататък и така нататък. И всъщност тези механизми и философия, прилагайки се в образованието, дават страхотни също резултати. По същия начин може да допълним дори Aerospace, NASA и подобен тип неща. Нали сте виждали ракетата на Илон Мъск, дето паркира на задна?
Добър Това е пример. един пример как точно такива високопродуктивни отбори успяват да постигат невероятни, за някои хора невъзможни неща. Ако трябва да обобщим с няколко изречения къде Agile е приложим, защото това е любим въпрос, къде Agile е приложим, къде не е приложим, къде има смисъл, къде няма смисъл. Всъщност, ако трябва да обобщим, това е където имаме knowledge workers, т.е. хора, които трябва да използват своето знание, своят умствен капацитет за решаването на комплексни проблеми и то в някаква изменяща се среда. И в крайна сметка изискваща да стигнем някъде високите рафтове. Нали, изискваща да сме повече от сумата на отделните си части. Тези три аспекта ни подсказват, че Agile за нас е много добър фит. И тук един от най-добрите фитове е точно HR, тъй като и трите стейтмента тук са абсолютно приложими за HR. Имаме knowledge workers, решават се комплексни проблеми в изменчива среда и се изисква екипна работа. Поправете ме, ако бърка. Кажете, не съм прав, че не съм прав, ако смятате така. Но ние силно вярваме, че HR е много перфектен фит за философията, за кълчъра и за съответно методите, които могат да бъдат приложени по съответния начин. Ще поговорим за методите, как те се прилагат, естествено не като copy-paste, не правим едно и също в ракетата, която изстрелваме и приземяваме назад, и в училището на третокласниците. Правим нещата по различен начин и за това ще стане въпрос. Добре. Да минем към същината, може би, на темата, именно Agile HR концепцията. Някой знае ли класическия HR откъде идва? Къде е зароден? Малко така исторически. Можете ли да дадете някакъв отговор на този въпрос? Къде идва HR в класическия си вид? Значи HR тръгва още преди доста години, не в формата, в която е днес, но още когато машините се появяват и когато има едни хора, които просто седят на едно бюро и попълват днеска, примерно Петър дойде на работа и просто попълват на едни големи хартии, разписват кой кога е дошъл и се е тръгнал на работа, от кое село и от коя област. И всъщност тогава се заражда нещо като HR професията. След това вече идва следващата революция с навлизането на компютрите. Тогава HR вече започва да използва компютър. Там се въвеждат в системата неща, почва да има и някаква статистика, докато така в момента има като еволюция, която вече е изкуствен интелект и така нататък. Т.е. професията е динамична, променяща се, но реално я е имало и ще продължава да я има. Супер. Много ми харесва това, което каза, нали, с създаването на вече идването на така проспериращите дигитални компании и така нататък. Всъщност, 1995 година този господин Дейвид Улрих дефинира един такъв модел. И дори на негово име е кръстен, Улрих модела, който разделя, вече започва да гледа на HR малко по-стратегически, а не просто като, не знам, личен състав, нали, това, което се е правило преди това. Съответно, гледайки по-стратегически на HR, той дефинира 4 направления или 4 вида специалисти, които имаме. Стратегически партнер, или може би в днешно време може да го препознаем като HR бизнес партнер, change agent, хора, които въвеждат определени неща в компанията, развиват по някакъв начин добруването на служителите, административни експерти, хора, които очевидно са експерти и могат да движат административно, payroll и така нататък, всякакъв вид процеси,
employee champions, хора, които по някакъв начин отразяват нуждите на емплоитата, на служителите и така нататък. И благодарение на този модел се появяват точно това, което ние познаваме като HR, мога да го кажем, класически HR, именно казахме вече HR бизнес партнер, различни екипи се обособяват като юнити в HR света, като да речем рекрутмент, специалисти, HR, някакви shared services, като различни хора, които предоставят съпорт в смисъла на административен съпорт, benefits, compensation и така нататък. Тоест, имаме вече такива Centers of Excellence, отделни групи хора, които са профилирани в определена област. Вече ги изредих някои от тях. Сигурно вие знаете и повече от мен. И така изглежда традиционния HR. Поправете ме, ако бъркам. В смисъл, дайте някакъв знак. Горе-долу, така ли е? Доколкото си спомням, HR като наука започва да се развива в началото на 20 век и някъде след 30-те години се случва това разделение на функциите по подбор, обучение и развитие на таланти. Тоест някъде от 50-те до 90-те тази идея се развива така до днешното разбиране за науката. Да, със сигурност от преди това има много процеси, които текат в областта. Не казвам, че HR е възникнал 95-та година. По-скоро 95-та година той въвежда като някаква такава мини-революция по това време и дефинира най-грубо казано текущия стейт, а именно HR Business Partner с HR Shared Services, с Centers of Excellence, различни профилирани хора, които се занимават, да речем, с Learning and Development, Compensation, също HR Operations, хора, които движат различни софтуерни дигитални решения в HR света. Горе-долу така си представяме текущия ландскейп. И сега въпросът ми тук към вас е, ако приемем, че това е горе-долу ситуацията, къде са основните предизвикателства пред този модел? Може да пишете в чата, ще се радвам всеки да напише поне по един основен чалендж, който т.е. кажете вие самите кой е най-големия ви чалендж, особено ако се представим, нали, този класически HR модел. Напишете в чата, кажете го. Нека започнем с чата. Искаме с така повече хора да видим малко повече инпут и след това да ги обсъдим. Кой е вашия най-голям чалендж в момента? Или предизвикателство? Take your time, помислете. Имаме още 3-4 часа да постоим, няма проблем. Може би точно някой от тези key challenges ви е накарало да се присъедините в петък след обед. Тук към вебинара. Надяваме се. Знам, че започна и гласуване за някой от тях, така че те са явно наболели при повече екипи, отбори.
Добре, аз докато пишете ще зачета някой от тях. Така, отгоре надолу, колаборация между тези екипи, change management, поставяне на граници между ролите, поставяне на дефинирани ясни цели, така, в HR си е човек-оркестър, така, често работят силозирани, добре, колаборацията между тези екипи, приоритизиране, балансиране, изграждане, имплементиране на процеси, да се умееш да накараш различни хора да работят заедно. Така, като част от Learning and Development, нуждата, таланта срещу себе си, нуждата на бизнеса. Така, или да повишим нивото на таланта, без да харчим за нужните платформи, хора и процеси. Добре. Бързо променящи се изисквания. Така. Супер. Ще имаме време да обсъдим една част от тези чаленджи, но интересното е, че всъщност ние това, което показвате, до голяма степен дублира и това, което ние предварително бяхме събрали като проблематика от в случая 55 респонса имахме на въпроса какви са най-големите затруднения. И така мога да ги обобщя в следния вид. Неясни цели, променящи се приоритети, съответно кофти планинг, обикновено плана никога не е както трябва или въобще няма планинг, pressure и deadlines, постоянно има някакъв стрес, някакви задачи да се свършат до определено време, мултитаскване и липса на координация, съответно неясен процес, това го имаше и преди малко във вашите. И в крайна сметка това всъщност е дефинирането на несъществуването на екип. Защото няма как да имаш екип и в същото време да нямаш ясна цел, приоритетите се променят постоянно, т.е. в крайна сметка екипа не знае за какво се бори, какъв е приоритета. Да не може да планира адекватно работата си, постоянно да е под някакъв стрес, да мултитасква, да не знае, да е неясен механизъм, по който се работи, нали, като процес. Така че до голяма степен дефинираме по този начин проблемите, които имаме, че всъщност ни липсва отборност в пълния смисъл на думата отбор. Нали, ако си представим един спортен отбор, като влезе да играе в футбол, баскетбол, те знаят за какво се борят, каква е целта, кой какво прави и така нататък. Тук това го нямаме. И сега да видим как решаваме този проблем, за което ще ви разкажем първото си кейс стъди. Да, за мен беше изключително интересно, като видях резултатите от анкетата, която бяхме пратили, за нещата, които сте идентифицирали като проблеми, които имате, тъй като сега ще ви разкажа една история за работата ми с HR отдела в Coca-Cola Company преди години, когато работих като Agile Coach там. Ситуацията беше изключително сериозна, имах така интересен кейс и то е, че HR отдела беше сравнително нов. Хората не бяха свикнали да работят заедно помежду си. Имахме хора от различни области, които преди малко изредихме. Имахме рекрутмент, бизнес партнер, имахме HR менеджер, имахме човек, който се занимава с вътрешната администрация и payroll. Изобщо различни функции, които работиха доста силозирано, което означава всеки си гледа неговите задачи, без много да се интересуват. Останалите какво правят, те преследваха общи цели. Само секунда, чух нещо. Имам, да. Може би не е за мен. Тъй какво се случва? Сериозен такъв проблем имаха този отдел и разговарях с HR менеджера по това време и ми казва следното: Боги, можеш ли да ми помогнеш? Екипа искам да го сработя, да работя още по-добре, искам да структурираме малко работата. Какво би ни посъветвал да направим или имаш ли някаква насока, която да ни помогнеш? Аз, разбира се, откликнах, тъй като това беше моята работа, да помагам на отделите да работя по-ефективно. И седнахме с HR менеджера и какво открихме? Открихме, че имаме, както споменах, липса на прозрачност, няма ясни приоритети, не е ясна комуникация между различните звена, кой от кого има нужда и кога. Така че това, което разработихме, беше
Тоест това, през което минахме, беше един фреймворк, който ще ви го споделя след малко. Като първа задача, която трябваше да дефинирам, беше да направим така, че този екип да работи като един отбор. Какво направихме? Поредица от workshop и тренинги, в които да разискваме различни инструменти и начини, по които да направим така, че този отбор да работи заедно. И в конкретен workshop, втората му част, да разберем как може този отбор да работи ефективно и по какъв процес да следва, какви събития или регулярни рутини да имаме като една единица, така че да работим фокусирано по конкретни приоритети. Така че първата част да направим отбор беше да създадем отборната идентичност, което означаваше да седнем в групов сетинг, всички заедно на workshop, да дефинираме как се казва отбора, какви са общите ценности, които ни обединяват заедно, какви са характеристиките, които искаме да имаме ние като една група и най-вече какви са общите ни резултати, които искаме да постигаме заедно. Защо този отбор трябва да съществува в организацията? Всички да бъдем on the same page. И това беше изключително важно, изключително полезно за екипа, защото се оказа, че имаше страшно много недоразумения вътрешно, които никой не знаеше, че съществуват. Пример давам, единият човек смята, че друг трябва да върши някаква определена работа, определени задачи и очаква той или тя да ги свърши, но това не се случва и съответно има фрустрация. Човека съответно пък няма никаква представа от това, че някой очаква от него да върши някаква работа и че изобщо се очаква от него да върши тази работа. Тоест имаше изключително голяма неяснота за това кой за какво отговаря и какви са ролите в екипа, каква е работата, кой какво ще поема. Въпреки че те са специалисти в дадени области, имаше работа, която някак си беше споделена между различните отговорности. Не може да се хване от конкретен човек така еднолично, едносигнално. Така че в рамките на този workshop се дефинираха ролите и отговорностите и те всички се съгласиха на тях. Тоест имахме вече не по презумпция някой да предполага, че някой нещо трябва да прави, а наистина седнаха и се разбраха какви са отделните отговорности и кой за какво да бъде отговорен. След като това беше вече установено, имаме отборната идентичност и всички така се мотивираха. Тук интересно име си избраха Broforce като отбор. Следващата стъпка беше, както споменах, да дефинираме ясен, предвидим работен процес, по който всички да следваме. Каква беше първата стъпка? Първата стъпка беше да видим каква е работата, която ще се върши и да имплементираме инструмент за value delivery и прозрачност, което може да си го представите като един специален борд, в който работата вече не представлява разделение на таскове за конкретни хора, а работата е групирана по deliverables, които представляват постигната цел. Например, цел може да бъде да дефинираме онбординг процес или цел да намерим Java backend developer, който да се включи в екипа X. Най-различни такива цели. Тези цели са отборни цели. И заедно екипа сяда, за да разбие какви са задачите, които трябва да се свършат, за да се постигне въпросната цел. Това може на пръв поглед да изглежда същото, но всъщност има огромен mindset shift. Защото вече хората не мислят за това какви са техните отделни задачки, а виждат ясно как отделната задачка се включва с останалите хора в екипа и какъв е общата цел, която искат да постигнат заедно. Съответно, прозрачността се вдигна неимоверно, тъй като вече беше абсолютно ясно кой по какво работи, кой по какво има прогрес, кой къде среща някакви затруднения. И може да видите на следващата картинка как изглежда първата версия на въпросния борд. Тогава още работихме в офис, нямаше COVID, така нататък. И беше много забавно как това стоеше в ерията, където целият юнит, департамент работи и всяка сутрин отбора се събираше, за да дискутира плана за деня. Съответно, регулярно пък правихме събирания, за да планираме малко по-дълъг период от време. Работихме на спринтове или на цикли, така да се каже двуседмични итерации, в които отбора планира заедно кои ще са целите, които си поставя така, че да бъдат постигнати. Това нещо тръгна сравнително бързо, като сетъп да се случи
но след 2-3 месеца започваме да виждаме ясни резултати. Ние бяхме изключително изненадани с менеджера, това, какво се случва, как се промениха взаимоотношенията между хората в отбора, а именно хора, които са били преди това сингъл специалисти в конкретна област, примерно само рекрутмент или само администрация, започват да помагат на колегите си. Примерно, рекрутмент човека започва да поема някакви малки административни задачки. И обратно. И това го правех абсолютно без някой да им налага или някой да ги кара на сила, защото е било най-правилният момент някаква задача да бъде хваната от най-правилният човек в този момент. Започваме да наблюдаваме T-shape специалисти в отбора да се формират. Съответно, работата беше изключително и ясна. Всички знаеха какъв план за действие има, какви са целите, които искаме да постигнем. И наистина постигнахме един HR супер отбор, който в последствие дори го даваха, нали, за пример на останалите отбори в организацията. Така че, каква изненада имам аз за вас тук. Ако и вие искате да постигате супер яките HR отбори, ние ще ви споделим този фреймворк, по който работим с HR отбори. В края на презентацията, разбира се, ще получите достъп до него и естествено, ако имате нужда някой да ви помогне да преминете през него, може да ни се обадите. Тук какво представлява този фреймворк? Тоест, това е първото нещо, което ще ви изпратим. Предполагам, ползвате MiroBoard. Това е темплейт за Miro, който ние ще ви дадем възможност да си го свалите и съответно може да създадете да го ползвате, да го преизползвате този темплейт, така че да организирате своя HR отбор. Между другото, този темплейт лесно може да бъде модифициран и за други отбори, не е нужно да е само HR. Ще го изпратим и в PDF формат и в формат, който може да бъде импортнат в Miro и да създадете такъв борд. Така че това може да го използвате, много ще ви е полезно. Няколко неща искам да подчертая. Този борд изглежда ли ви като бордовете, които така или иначе си имате? Да ви попитам първо. Прилича на камбан. Така, сега дали е канбан, как се нарича, не е толкова важно. Въпросът тук е просто дявола е в детайлите. И тук детайла е следния. Това Story 1, Story 2, Story 3. Това е outcome. Тоест, тук искам да направим едно разграничаване между output, което са някакви таскове. Примерно, output е да пусна обява в LinkedIn. Това е output. Outcome е да хайрна перфектния кандидат. Това са две различни неща. И когато работим в класическия силозиран модел, а именно имаме рекрутмент, департмент или юнит или екип, имаме HR, имаме административен, имаме еди какво си. Когато някъде се появи задачата да се хайрне най-добрия кандидат, примерно бекенд човек, всеки един свой си там юнит или екип получава някакъв таск. Примерно публикувай обява в LinkedIn. Тоест, това листче тук пише, публикуй обявата в LinkedIn. Но ти в повечето случаи не знаеш какъв е таска на другия човек, не знаеш какъв е таска на хората в админ екипа или в бизнес екипа или в който там екип. Тия неща идват като таскове. И фокуса на едни такива хора, които са силозирани в тези юнити, е да се свършат таска. Той знае, аз до петък трябва да пусна някаква реклама, примерно, или обява. Това е таск. Моята задача е да свършат таск. Съответно, тези таскове почват да ви оверлоудат в един момент, защото те идват както идват, в смисъл много. Това, което също се получава, е, че много често има пак таскове, които са някъде по средата. Не са нито чисто рекрутмент, нито чисто админ, нито чисто еди какво си. Съответно, тия таскове никой не ги иска. Всеки вика, това не е за мен, взимай го ти. И става едни обърквации. И какво правим ние тук? Правим отбор от случая, както каза Боги, 2 човека от рекрутмент, един HR, админ, един еди какъв си, един еди що си. И пред тях идва задачата да се хайрне бекенд девелопера. Това е outcome, който трябва да се постигне. Те се разбиват
тасковете, да публикувам обява, да направя това, да направя това, да направя или какво си. Дефинират от днеска до другия петък кой каква задача ще хване и почват да я вършат. Имат фокус, имат ясен план, почват да го правят. Имат ясен приоритет. Тук всеки може да даде въпроса защо хайера на backend developer е по-нагоре от, да речем, имплементирането на нова бонусна система. Защото това вече е стойност и може много по-лесно да кажем това е с по-висок приоритет, това е с по-нисък приоритет. Можем да го дискутираме. А като дойде таск, публикувай реклама или обява, тук по какъв начин ще приоритизираме? То всичко е много важно, защото всичко е някакъв таск, от който зависи нещо по-голямо. Въпросът тук е, че вече имаме ясна приоритизация, ясно като отбор можем да си разпределим задачите и както каза Боги, от време на време админ човека може да каже, знаеш какво, я ще хвана да ти помогна с какво си. И понеже, примерно, рекрутмент специалиста е зарит от работа с някакви по-задълбочени задачи, по-сложни задачи. И след времето това, което получавате е този T-shape, т.е. хората почват да се ограмотяват и в други области, освен собствената си област. Намалява се целият лоуд и става всичко една невероятна нирвана, както ви го обясняваме. Бих допълнил само нещо важно да кажа за HR менеджера. Едно голямо бреме падна от плещите, а именно да казва на всеки един по-отделно какво да прави и какви задачи да взима. Тъй като ми казва, аз не знам за всеки един по-отделно какво трябва да прави. Аз няма как да ги следя всеки един, да му казвам ти сега това направи, ти сега това да прави, да ги микроменажирам, да им давам задачите. Всъщност този начин на работа им позволи те самостоятелно сами да определят кога трябва да пускат обява в LinkedIn за Jobs, примерно, или нещо друго да правят. Тъй като дискутираха на ниво цели. HR менеджера беше много, нали, това беше основната задача да задава целите, да казва сега стратегическата цел на компанията е примерно да гроваме R&D-то в България. Или стратегическата цел в България е да еди какво си, еди що си. И когато имаме ясна стратегическа цел, тогава ние впрягаме пълния потенциал на всички хора в отбора, така че всеки да е включен и да дава своя принос за тактиката, т.е. конкретните задачи, които трябва да се направят, за да се постигне целта. И това нещо го виждаме не само в HR, но в много различни отбори, всякакви отбори, липсата на стратегия, липсата на обща визия за това къде искаме да отидем. Всички са мултитаскъри, мултитаскинга е по някаква причина въздигната на пиедестал и има някаква такава концепция, че колкото повече задачи правиш, толкова си по-ефективен. Всъщност е обратното. Всъщност колкото по-малко задачи правиш, толкова по-ефективен си, но трябва да са правилните задачи. И едно от правилата, които в последствие този отбор разви, беше да имат не повече от 2 задачи в прогрес по едно и също време. Въпреки че има страшно много спешни неща, нали, всичко е много спешно, но те не могат да правят всичките спешни неща наведнъж. Трябва да има ясен приоритет. Кое е първо, кое е второ, кое е трето, кое е четвърто. Тук беше ролята на HR менеджера, вече когато има въпрос за това, окей, коя от тези е по-важно, тази или тази, да даде ясен отговор на въпроса, кое да бъде като по-важен приоритет. Тук резултатите. може да спрем да питаме. Само още едно изречение, ще попитам да видим хората какво мислят. Само още едно изречение за резултатите. Значи, хаоса намалява и плана става по-ясен. Да. Защо това е така? Защото в крайна сметка... Зареждат се, остави ги. Защо хаоса и плана стават... хаоса намалява, плана става по-ясен? Защото всеки един човек знае какъв е плана му за следващите 2 седмици. Всеки един човек знае какъв е приоритета, какви са целите, не на ниво таскове, на ниво добавена стойност. И нещо друго, тук това е много интересно. Faster delivery. Повечето хора си представят, че едва ли не тези хора са почнали да работят по-бързо. Те не работят по-бързо. Работят със същата скорост, която са работили преди. Изключвам това, че са развили някакви допълнителни умения. Но чисто като скорост на работа работят със същата скорост. Но това, което и Боги каза, е, че когато те работят по този начин, те могат да кажат много по-лесно и аргументирано
коя задача да отпадне, какво да се реприоритизира, какво да се деприоритизира, какво всъщност е фокуса, кое не е фокуса. Тоест, ставаме по-бързи не защото правим повече неща за единица време, а защото правим по-малко неща и успяваме да свършваме работа, вместо само да започваме нова работа. И това е много ключовото нещо. Agile не ни прави по-бързи, не ни дава някакви стероиди, с които едва ли не ставаме като една реклама, нали, с зайчето с батериите да тичаме по-бързо. Тук по-скоро просто работим по смарт, по правилните неща и много по-лесно ги дефинираме, идентифицираме. Ако трябва да направим едно За да се случи, summary, само да кажа, за да се случи всичко това, нали, по процес, първата фундаментална стъпка беше разковничето. Да седне отбора и да истина да дефинират те защо са отбор, защо са част от този екип. Всеки да сподели собствената си гледна точка. Това е труден разговор. И за да се фасилитира така, че всеки да бъде открит с останалите в среда, особено когато не са свикнали корпоративната култура, примерно не е била такава до сега, да стимулира подобен вид комуникация, това е труден разговор. Но това е основата. Без нея, само да сложим процеса не свършва работа, не е достатъчно. Затова наблегнах много, много силно върху това да изградим една наша идентичност, ако искате компания в компанията да бъде с отбора, с ценности, с принципи, които искат да следят на работа, за да могат после пък да се държат отговорни едни други, дали спазват тези принципи и ценности, които са се съгласили, че искат да спазват. Тоест това не е просто някакво упражнение, което правим и забравяме, че сме го направили. Вие видяхте на тази картинка, ние го направихме под формата на дърво. Наричаме го high performing дърво. Това дърво отдолу, виждате корените, това са ценностите на екипа. Виждате ствола, виждате отгоре короната. Листата са характеристиките, които отбора искат да има. Розовите листчета, ябълките, това са вече плодовете, които отбора иска да бере. И съответно това дърво беше залепено и то заедно с борда, където са задачите, до екипа, за да може да им напомня и да винаги да стои там, нали, на бекграунда, че е нещо важно за тях. Ако трябва да обобщим agility за HR, го обобщаваме последния начин. Тоест това, дето решава Улрих модела и неговите несъвършенства, представлява следното нещо. Кросфункционален екип, т.е. имаме нужда от всички специалисти, така че да завършим един outcome deliverable, имаме ги в отбора, съответно тези хора стават отбор. Тоест, слонват, дискутират как трябва да се постигне въпросната бизнес цел и като отбор си разпределят работата, решават на базата на своите умения, кой къде е специалист, кой къде знае повече, по-малко, къде има повече опит, по-малко, кой ще е днеска тук, кой е оверлоднат, кой еди какво си. Имате истински отбор, който взима отборни решения. Тук е ключовото, че той е кросфункционален. Тъй като няма как да вземете адекватно решение, ако определена част от експертизата не е в екипа ви. Value-driven approach. Тоест, можем по всяко едно време да видим, че работим по най-високото нещо, което е като добавена стойност, второто, трето, а не просто таскове, които изглеждат като всички еднакво важни. Децентрализирано взимане на решения. Тоест, всеки един може да прецени в рамките на отбора, като отбор, какво трябва да се прави първо, второ, трето, кой да го прави, кой да не го прави. Спринт базирана работа, т.е. работим на итерации по една седмица, по две седмици, така че да имаме фокус, да можем да планираме работата по адекватен начин. И имаме прозрачност и този Value Delivery Board, който ни помага всъщност като бекбон на целия ни процес. Оттам нататък вече се случва магията, след няколко месеца, като го правите това нещо, получавате истински екип. Някой има ли мисли, които иска да сподели относно подобен подход? Мога ли да се включа? Разбира се. Здравейте. Аз малко закъснях, извинявам се, имах някаква спешна среща. Тук много ви харесвам тия стейтменти, обаче имам два въпроса. По отношение на Decentralized Decision Making, в компанията, която репрезентвам, имаме 3 отбора HR-и. И съответно най-отгоре на тия 3 отбора седи едно governance body, което има и Chief Human Resources Officer. И съответно, колкото и решения да се взимат във всеки един от отборите,
това винаги минава през това governance body и този Chief Human Resources Officer. Така че това не винаги е приложимо, като няма decentralized decision making. Тоест, хубаво звучи на теория, ама на практика не съвсем. И второто, което е sprint-based way of working, при което се предполага, че има фокус. Той фокус не знам доколко може да се постигне. Всъщност това е чаленджа, който имаме при нас, защото сядаме, планираме нещо за следващите 2 седмици, всичко много хубаво, изглежда страхотно, разписано, стискаме си ръцете, договаряме се и в един момент започват за тия 2 седмици да ни заливат с кофи, с непредвидени неща, които са също толкова спешни и важни, които нямало как да бъдат планирани, просто защото не са се случвали миналата година по същото време. Но от тук насетне предстои да бъдат свършвани. Тоест, на практика, седим и планираме. Всички сме се разбрали и сме казали, да, прекрасно звучи, това е напълно постижимо, обаче реалността тотално ни клашва с планировката. И тук не става въпрос за лоша планировка, става въпрос за неща, които идват. Нали, компанията ни има 40 000 служители, няма как от всякъде се появяват някакви нови неща, дали на ниво група, дали от другаде, дали от регулация. Така че, да, това са двата ми коментара. Да. Сега, първо, очевидно, че по някой път трябва да се правят някакви промени. В смисъл, ако нещата ги правите по определен начин и постигате някакви резултати, които или състояние, което не е удовлетворяващо, трябва да се помисли за някаква промяна, за да се постигне друг резултат. Това, което тук най-вероятно има различни аспекти. Явно ситуацията е доста комплексна, за да дадем silver bullet решение. Но бих дал ще мютна Биляна, така. Няколко коментара по това нещо. Сега, първо, децентрализирано взимане на решения означава взимане на решения относно това, което е в твоите ръце. Тоест, екипа, в случая, ще върна на картинката с борда, от 5 човека преценява в рамките на тези 2 седмици как да разбие сторито или обджектива, бизнес деливарито на задачи. Те не му биват спускани от някого, а екипа от тези 5 човека ги дефинира тези задачи. Тоест, decision making, какви да са задачите, ги прави този екип от 5 човека. Кой по коя задача да работи, се решава между тях, от самите хора. Кой кога в рамките на, примерно, спринта, с деня, 3 дни, тая, да работи по нещо и кога да не работи по нещо, се взима като решение в екипа. Така. Тоест, тактическите решения са децентрализирани. Аз не трябва да ходя да питам някой друг, мога ли да оставя тази задача да почна другата задача. Събирам с екипа, дискутираме, днеска съм в болничен, вземите задачата, това е. Това означава децентрализиран decision making най-напред. Второ, тук има едно, вече минаваме към следващото case study. Айде ще кажа следващото case study и ще се върна на това нещо. Следващото е case study. На първ поглед ще ви се стори малко, ценно отклонявам темата, но ще ви кажа после къде е връзката. Изглежда последния начин. Как HR-а всъщност контрибютва към бизнес agility. С други думи, Agile HR го разделяме на 2 части. А именно, как Agile екипа HR екипа да има agility, т.е. да функционира по Agile начин. И втората част е как HR екипа да прави компанията така, че тя да бъде agile, да има бизнес agility. Как HR екипа създава бизнес agility. И кейс стъдито представлява следното нещо. Това тук е от един workshop, който правихме, много забавен, с компанията Novartis. Ще го спра, че ми се завива свят малко. Привет. Добре. Мислех, че мога да го спра. Мога да го спра. Anyway. Явно не мога да го спра от тук. Мислех, че мога. Хоп. Добре. Нека да ми се завива свят. Така. Това, което се случва с компанията Novartis е следното. Ще го гледам от тук малко. Това, което направихме, беше следното. Самия HR екип имаше следната задача да създаде иновативна
култура и да имплементира иновативност и създаването на иновации в рамките на Novartis, фармацевтичната компания, офиса и в България. Съответно, това беше голям такъв бизнес deliverable, именно създаване на иновации. Тъй като хората знаеха, че в компанията има много ноу-хау, което може да бъде утилизирано в създаването на иновативни решения и в този момент това по-рядко се случваше. Това, което се случи е, че създадохме HR екип и в този екип включихме и определени хора, които не бяха нужни, тъй като се оказа, че само хората в HR не бяха достатъчни. Трябваше да включим, примерно, General менеджера на екипа. Успя ли да го махнеш? Браво. Да. Мисля, че мога да го стопна. Така. Това, което имахме е, че General менеджера беше част от екипа. Второто, имахме няколко човека, които пък също бяха част от екипа, които бяха, да речем, основни хора с empowerment, които можеха да взимат определени решения в контекста на организацията, така че да променят екипи, да създават нови екипи, да бъдат лидери на някои от екипите и прочее. С този отбор правихме абсолютно същото, което до сега Боги разказа. Създадохме си беклог, планирахме приоритет спрямо други задачи, спрямо други неща и така нататък и започнахме на спринтове да имплементираме части от този беклог. Всеки спринт получавахме обратна връзка. Ключовото беше, че имахме също, да речем, communication специалист, който комуникираше всички неща, не помагаше да комуникираме с организацията. Получавахме обратна връзка, имплементирахме наново промени в този първоначален план, който имахме. Това, което в крайна сметка направихме, беше серия от Design Thinking workshop-и, треннахме почти 5-6 отбора, имахме пилот, т.е. започнахме пилотно с 1-2 отбора, видяхме какъв е лърнинга, след което ролаутнахме следващите екипи. През следващите екипи използвахме доста от лърнинга от първите пилотните екипи, така че за тях ще да бъдат по-добри и по-качествени. На базата на Design Thinking workshopите успяхме да генерираме над 50 идеи за продукти и иновации, успяхме да ги филтрираме. Чрез всичко това нещо са неща, които се случват в нашия беклог на всеки 2 седмици, определена работа се свършва и така нататък и така нататък. И в резултат това, което стана, беше, че имахме 5 екипа онборднати, които работиха с Agile Ways of Working само за 3 месеца. Успяхме да направим 4 Design Thinking workshop с над 50 генерирани идеи, 2 идеи влязаха на продъкшн и освен това тези двете идеи, дето влязаха на продъкшн, се оказа, че се реализираха за около 60% по бързо време от подобни неща, които бяха правени преди това. И сега къде е всъщност ключа от цялата тая палатка? Нашия екип стана продуктов кросфункционален екип. Какво означава продуктов кросфункционален екип? Това означава, че този екип, ние го зачекнахме това в самото начало, той разглеждаше хората в организацията като клиенти. Имахме си персони, както казах, дизайн тинкинг, емпатия и прочее. И съответно дефинираха това, което ние правим е продукт, добавена стойност за тези клиенти. За да имаш продукт и продуктов екип, трябва да имаш и продукт ownership. Аз какво казах тук в началото? Че в този екип се включи General менеджера, плюс още някакви други хора. Защо това е така? Защото естеството на задачите, които трябваше да свършим, изискваше експертиза, която не е само в рамките на нашите 4 човека, примерно HR. Когато завършихме предното кейс стади, подчертахме, че не искаме кросфункционален екип, т.е. който да има всичките хора необходими. Това е първото нещо. Ние въвличаме хора от горе, хора отдолу. И те влизат като част от екипа. Имайки ги тези хора отгоре и отдолу като част от екипа, ние можем да имаме реален продукт оунър. Тоест можем да кажем, човека Хикс, който може да бъде HR-а, General менеджера, трето лице, е нашия продукт оунър. Имайки продукт оунър, сега вече се връщам на въпроса на Деница. Този продукт оунър, той разглежда тези, дето спускат при вас, предполагам,
като стейкхолдър. Тоест, ти не отиваш при тези отгоре, като един сервитьор, извинявам се, ако обиждам по някакъв начин, не е това целта, и просто получаваш поръчка и тичаш в кухнята, за да върнеш поръчката. Ти отиваш като продукт оунър. Хората срещу теб са стейкхолдър. Те идват със своите нужди, искания, желания, приоритети и така нататък. И ти като продукт оунър приемаш тези нужди, дефинираш някакъв вид решения, които отиват при екипа, имате метод, по който вие получавате бърза обратна връзка, връщаш се обратно, коригираш, работиш с тях. Тоест, ако си представим да речем, че продукт оунър е бизнес партнера по някакъв начин или нещо подобно, той вече не е man in the middle, той е owner. А хората, които са отгоре отдолу, те са или част от екипа, или стейкхолдери. И по този начин вече ти имаш decision making-а, power-а, да взимаш решения малко по-генерални за приоритети и така нататък. Тук не казвам, че този product owner трябва да бъде конкретен човек. В рамките на този екип, примерно в Novartis, product owner беше определен човек, който не беше general manager. В друга компания с Pluxee бяхме направили подобно нещо, там продукт оунъра беше general manager. Тоест, вие имате свободата да си изберете най-правилния човек по различните ви критерии. И тук вече имаме този user-centric approach, имаме итеративно инкрементално, т.е. това, дето ви казвам, на някакъв интервал от време ние ролаутваме някакъв пилот от това нещо, пилотен екип, пилотно нещо, пилотен тренинг, пилотен еди какво си, получаваме обратна връзка и тогава доимплементираме. Тоест не е като да речем имплементирайте новия бонус модел и ние фащаме и почваме да имплементираме, докато не го имплементираме от А до Я, no matter what. Ние взимаме пилотен екип, правим нещо, взимаме обратна връзка, подобряваме, ролаутваме втори екип, трети екип. По този начин всъщност ние редуцираме един куп проблеми. И като теглям чертата накрая, вече имаме one team mentality вече на ниво организация. Тоест HR-а не е някаква функция, на която ние трупаме някакви задачи, те уж са empowered да правят спринтове и така нататък, но когато искаме просто им трупаме нови. Това е по същия начин, по който нашата, примерно, продуктова компания има клиенти, които искат естествено постоянно неща. И по същия начин продукт оунъра на продуктовата ни компания, примерно, не знам, прави ChatGPT tool, ти отиваш, събираш изискванията, анализираш ги, едни влизат, други излизат, но ти си продукт оунър. И това е идеята на това бизнес agility. Вече HR-а да работи за бизнес agility. Не знам дали успях изцяло да отговоря на въпроса, но сами разбирате, че се изисква малко повече от Agile in HR. Т.е. самия HR да зафункционира на спринтове, да има бордове и така нататък. Имате нужда малко повече от HR за бизнес agility. Т.е. HR да стане оунър на всички тези неща. Нали. Аз исках да попитам само, понеже Деница спомена, че постоянно като идват нови задачи, нищо не става по плана, който са предвидели, примерно за следващите седмици. И всичко е еднакво успешно. Има ли човек, който приоритизира задачите, т.е. може би нещо като този Product Owner, т.е. човек или няколко група от хора, които да слагат като приоритет, или просто става хаоса, може би защото няма някакъв приоритет и не се знае от коя задача, кой какво трябва да почне. Може би се започват много задачи едновременно, което намалява ефикасността. Не знам дали съм права, просто питам, може да споделите или нали, Никола и Богой може да кажете тяхното мнение. До някъде това, което казваш, повтаря, мисля, че с други думи това, което и аз казах току-що, нали? Че има нужда от човек, който да е онър, да приоритизира. Продукт онъра, може би за някои хора наистина не е ясно, това е човека, който е не просто responsible да приоритизира и така нататък, но и accountable. Т.е. той е този, който носи крайната отговорност. Съответно, да приоритизира, да създаде
беклог, да работи с тия стейкхолдери и така нататък. Така че мисля, че отговорът е положителен на това, което ти питаш. Сега тук, разбира се, една вметка правя. HR за бизнес agility означава и още много неща. Тоест, как всъщност ние да работим по всички тези направления, които виждате по agile начин. Нали, аз ви дадах като есенция. Имаме някаква инициатива, пилотно, връщаме, така нататък, Product Ownership, кросфункционален екип, въвличаме отгоре хора и прочее. Но все пак има и някои детайли, които са важни спрямо отделните функции, които HR като цяло трябва да изпълнява. И точно за това правим и нашият Agile Expert клас, където ще се опитаме до втората изненада. да deep dive-нем, втората изненада, ще се опитаме да deep dive-нем, тази хубава българска дума, в тази проблематика, за да видим как се случва, нали, това нещо, да гледаме на емплоитата като клиенти и прочее, защото то много хубаво звучи, но на практика изисква все пак и допълнителни умения, които ще се опитаме да развием в този експерт клас. И втората ни невероятна изненада е, че може да вземете 10% бонус отстъпка за този HR Master клас, HR Expert клас, който ще се случи на, както виждате, 20 февруари. Ще го направим в Бартер, в Puzzle Coworking Space, доста удобно място, метро и прочее. Така че ще се радвам да се запишете и да видим малко повече на практика някои от нещата, за които говорим, а и други неща, за които просто в момента или нямаме време, или онлайн все пак не е най-лесният начин да се изработват разни персони и други неща, за които сме предвидели. На живо е много по-ефективно да работим заедно и да направим нещата както трябва. Аз пратих в чата все пак да си видите линка към експерт класа, който ще се радваме да ви видим там отново. Промокода също е там. Бих отбелязал също, че в допълнение на това, което Никола каза, че Agile процесите, те са според контекста и ние това ще научим на експерт класа как да модифицираме Agile процеса, така че да пасне на ситуацията, в която се намираме в момента. Нали, тук пак ще дам примера с Деница, защото тя просто беше смела да зададе нейния казус. Но, примерно, това е един добър казус, който ще можем да разгледаме на експерт класа и вашите казуси, които имате, можем да ги разгледаме в експерт класа. Ако едно нещо се случи еднократно, примерно имаме план и тези 2 седмици имаме някакви непредвидими задачи, които са много успешни, ще ни прецакат плана и се случи веднъж, е едно нещо. Обаче ако се случва регулярно, всеки път, това говори за системен проблем, който трябва да бъде адресиран по системен начин. Как се случва това нещо, ще го дискутираме на този клас. Да, и самия факт, че аз просто така се хвърлям, нали, във въздуха, ти трябва да имате Product Owner, нали, той трябва да приоритизира, трябва да менажира стейкхолдери. Всъщност за тези неща се крие доста. В смисъл, не е лесно, не може да фанете човек от улицата и той да ви е най-добрият Product Owner. Нали. Така че това са все пак неща, които изискват малко повече задълбочаване. И стигаме до следващата ни мини темичка, именно как ролята на нашия Agile експерт ще се промени. Как ролята се променя и това е страхотно сега, че говорихме за това че има Agile HR Expert клас. Страхотно и това, че говорихме преди това, че всичко е Денис, отново благодаря, че ти го спомена. Всичко е супер на теория за това и експерт класа там всъщност отиваме в практическата насоченост, където говорим и работим над тези случаи. Както споменахме в началото, че всъщност всичко идва от практиката, а не от такива отчетени някъде методи и всеки един случай е различен. Сега моята роля тук е колкото лесна, толкова и трудна,
Защо да е трудна? Ами защото чрез вашата ангажираност днес в вебинара ние покрихме доста голяма част от това, за което аз тук ще направя един вид обобщение. Защото виждам едно доста добро разбиране за това какво трябва да бъде един Agile HR експерт. Но виждам и, разбира се, примери, които показват, че е нужно да продължаваме да работим в тази насоченост. Какво е това? Обобщено в 7 основни характеристики. Ами първото е, може би вие сте чували някой да опише в организацията, да каже, HR е като един контролен пункт. Там се грижат за това всички чекбокс, всички тикчета да бъдат сложени, всички регулации да бъдат изпълнени, но всъщност един Agile HR се грижи за това да поведе хората и всъщност е един катализатор. А как можем да бъдем катализатор, когато навлезем в диалог? Тук направихме преди това примери за това как един HR бизнес партнер получава, например, спуснати задачи от менеджмента. И когато започнем да изпълняваме тези задачи, понякога се случва така, че в края на изпълнението на тази задача резултата е дистанциран от това, което се случва, от което има нужда бизнеса. Затова и диалогът тук, диалогът между организацията и HR е това, което го прави възможно, както спомена и Никола по-рано, HR да не е middleman, а активна, изграждаща частта, която оформя продуктът, който организацията ще поеме. Там, където вие като HR, Agile HR партнери, всъщност имате свободата и размаха да оформяте продукта, било то онбординг процес или пък това как ще бъде поднесено обучението на организацията. Това ни води и до следващата характеристика на Agile HR, което е това да тестваме отново и отново. Но говорихме се за това, че понякога, може би се сещате, или спомнете си за последният път, когато участвахте в дълъг проект, който е тежък, изисква много усилия, много различни ресурси и знания от колеги, от целия екип. Тежък проект, извинявам се, който в крайна сметка отново остава дистанциран или пък не се използва се ограничено, не е в съответствие с това, което в крайна сметка организацията има нужда. Не казвам, че това се случва само в конкретни отдели. Това може да се случи във всеки един отбор, който работи. Но чрез тестването на малки части от новият портал за обучение или малки части от това как да въведем новите служители в новата система, на тестване на малка част от това как да въведем, как да намерим новите хора, които искаме, това ни води към получаване на обратна връзка и усъвършенстване. Тук виждаме и следващите 4 стъпки. Боги показа много добре следващото, което е използването на туловете, използването на тези бордове, които улесняват начина на работа и премахват хаоса. Центрирането върху самият клиентът, който е в самата организация. Представете си хората, с които работим всеки ден и те от какво имат нужда. Разбира се, тук се връщаме отново и към диалога, който поддържаме с организацията.
това да виждаме всяко едно нещо, всеки един процес или регулация като продукт, който ние като HR екип, отбор, можем да оформим според знанията, според квалификациите, които имаме, според силните страни, които имаме като отбор и това, което получаваме като обратна връзка от организацията. Също е една сила, която Agile HR не дава. Това да гледаме като на продукт на всяко нещо и да го оформяме. И разбира се, не на последно място, както вече споменахме, всичко това е плод на майндсет, който се подхранва от средата, от културата, която имаме и създаваме всички заедно. Така че това са 7-те основни характеристики на Agile HR и това е над което ще се задълбочим с практика в експерт класа на 20 февруари. Надявам се горе-долу да се видяхте къде трябва да променим определени умения, навици, нови неща трябва да научим и така нататък. Как да се промени самата организация, така че да преминем към въпросния Agile HR. И тук идва въпроса, в крайна сметка, как да постигнем тая промяна. Тъй като очевидно става дума за промяна, очевидно става дума за неща, които в момента по един или друг начин частично или изцяло не се правят по този начин, не са така в компанията ни. И тук идва идеята. Първо, за да направим въпросната трансформация, т.е. промяна в HR екипите, трябва да сменим майндсета на практика в цялата компания, трябва да имплементираме нови ways of working и в HR екипа, и извън него, свързани с работата с него. Трябва да имаме co-created, т.е. да въвлечем цялата компания, така че да се случва въпросния employee experience, а не HR сам да се оправя, поемайки някакви поръчки. Целият подход трябва да е value-driven и да е evidence-based приоритизацията. Т.е. да имаме обратна връзка, на база на която се приоритизират задачите, деливърабълите и прочее. И тук най-големия pitfall е всъщност да си мислим, че може да постигнем това нещо в изолация. Тоест, частични неща можем да постигнем, ако се функционираме само над HR отдела, HR екипа или така нататък. Но, за да постигнем реален резултат, ние трябва да погледнем цялата компания и да видим какво трябва да променим друго. Не става само да пипнем HR екипа, да го наместим, да му променим там процесите и видиш ли, изведнъж всичко ще се оправи. Не може да го гледате това нещо така в изолация. Това, което искам да ви покажа е едно друго кейс стъди, което направихме с GameLoft. Там, за да направим цялата тая промяна, ние минахме през лидершип програма за целия лидершип отдел. С други думи, представете си HR лидерите, другите лидери, лидерите на игрите, които те правят, се събираме всяка седмица. Да, минахме някакъв първоначален Leadership Foundations Fundamentals тренинг, но след това, в продължение на над 5-6 месеца, всяка седмица имахме по 1 час, в който тази програма, тренинг програма, се случваше. Дискутирахме различни теми, малко повече в дълбочина, какво те означават, как се прилагат и така нататък. Всяка една тема завършва с някакъв вид action item. Как аз, като там един от лидерите, който е част от тая програма, мога да приложа на практика тия неща, които ги гледаме тая седмица. Имаме one-on-one коучинг. Тоест, въпросният човек отива, пробва нещо, срещаме се веднъж на някакъв период от време, дискутираме и използваме коучинг механизми, така че да се случи цялата промяна. Резултата от цялото това нещо е, че 3 гейм екипа бяхме онборнали за 2 квартала. GameLoft студиото в България стана номер 1 в тяхната екосистема и Agile стана a thing. Тук си говорихме, като се подготвяхме първоначално, Теди даде един пример за компания, в която е работила, при която са тръгнали хората да правят Agile трансформация и са написали един куп стикери, които са останали там по стените. Agile трансформацията не се е случила и сега, ако отидете примерно 2 години по-късно, стикерите все още са там. Тук
Давам ви веднага ответния пример. Като част от тази лидершип програма, дискутирайки какво да правим всяка седмица, така че да импрувнем нещо, ние движим с лидерите на конкретните екипи промяната в тези гейм екипи, гейм отбори, и HR екипа казва, ние ще допринесем, като се включим от наша страна с стикери, постове, направиха Agile, бири и така нататък. В момента в тази компания Agile е think. Там е нещо. То е тема. И това е заради HR. Не само, но в голяма степен на това, което те допринесоха за цялата тая трансформация. И това кейс study точно това искам да ви го покажа. Защото не става само да бръкнете някъде. Трябва да пипнем поне лидершип звеното така в по-широк формат. Иначе ще стане както Деница каза. Нали, ние правим някакви спринтове, обаче те ни заливат задачи и всичко е супер спешно. Просто това е все едно. Ние му казваме това Water Scrum Fall. Това му казваме. Нали. Така го наричаме шеговито. И съответно помислете отново за това, че никъде аз не споменах реално Agile. Това е ключовото тук. Навсякъде всичките кейс стъдита и неща, за които говорихме до сега, не говорихме за Agile. Тоест Agile не е целта. Не е въпросът ние да бъдем Agile. Въпросът е да имаме authentic leadership и psychological safety, да имаме фидбек и мотивация, да създаваме иновации, да имаме продуктов менеджмент, да имаме stakeholder менеджмент, да работим по бърз, ефективен начин, там където са Agile ways of working. Но всички тези неща тук, ние ги постигаме чрез някакви agile практики, методи, майндсет и така нататък. И затова имаме и такива обучения, които са в различните направления. Затова имаме отделни обучения, да речем, за HR, за менеджмент, за продукт, за какво си. Тоест, agile като го гледаме като механизъм за постигане на някаква цел. Примерно soft skills, някакъв там leadership, какво си. Обикновено това, което правят повечето компании, правим soft skills обучение, примерно за фидбек. Но то е в някаква изолация. Хората отиват, изкарват 5 часа, 10 часа тренинг за soft skills, за фидбек, излизат оттам и отиват в екипите си, после нищо. Все едно не са били на обучение. Ако някой реши нещо да прави, супер. Но целта тук е в крайна сметка дали ще правите обучение, дали ще е нещо, то да е в контекста на постигането на някаква организационна промяна, нещо съществено, което следва просто обучение, следва някакъв action item. Екипите работят след това. След един такъв тренинг се имплементира нещо, нали, някаква част от този списък. А не просто, не знам, правим си там soft skills. И така. Аз много бих искал, ако можем да ви помогнем с някои от тези направления, да ни се обадите или да можем да дискутираме. Затова ще си позволя да ви изпратя... Питам само нещо. Разбира се, да, докато аз правя нещо, ти питай. Да. Колко време горе-долу, да кажем, отнема промяната така в майндсета на компания? Сега, разбира се, компанията може да е 2200 човека. Истината е следната. Майндсета, то е безкрайно нещо. Винаги можеш да променяш още и още и още. Истината е, че има такива low-hanging fruits, които са ползи, които береш буквално на втората седмица или на третия спринт. В момента, в който събереш 5 човека в една стая и им кажеш, кажете вие петимата, какво ще направите, какъв ви е плана до края на седмицата. Нищо повече. Няма agile, няма нищо, само този въпрос. И като го взеш този въпрос 3 седмици подред, вие петимата кажете какъв ви е плана за седмицата. И го напишете тук на тия 5 бележки. Само от това ще берете плодове на втората, на третата седмица. Оказва се, че примерно много голяма част от хората просто не планират. Просто не отделят половин час да си разпределят работата. Така че неща ще видите още от самото начало. Естествено ще има по-long term промени, задачи, които изискват много повече
време, усилие и в крайна сметка изискват инвестиция от гледна точка на време и усилия на самите вас. На въвличане на decision making и така. Примерно, не случайно кейстата, които ви казахме, говорихме как сме вкарали general manager, как сме вкарали decision maker и така нататък. Ако искате истинска промяна, трябва да ги вкараме тия хора и промяната лека по лека почва да се случва. Така че, представи си го така. На всеки 2 седмици имаш промяна. И така до безкрайност. А по принцип, колко подробно трябва да се разписват задачите, нали, нещата, които се планират, или трябва да са по-high level? Защото, примерно, ако един general manager е, да кажем, product owner, примерно, който даде, той няма как, нали, да влиза в много детайли. Предполагам, трябва така доста по-high level да бъдат разписани нещата. Мога да си позволя да отговоря на този въпрос. Задачите се определят от екипа до какво ниво на детайлност имат необходимост хората, които работят по тези задачи да ги дефинират. Сега, ако някой иска да разбира като прозрачност, да отвори борда, ако е виртуален, да види екипа по какво работи и има някакви изисквания за това каква информация пише там, това отново е въпрос на, ние го наричаме working agreements. В темплейта, който ние ще ви дадем, всеки един отбор, за да работи ефективно, се съгласява на конкретни практики, които да следват заедно. Наричаме ги working agreements. Малко като договорно отношение. Сега, един екип се разбира идеално от една дума. Друг екип има необходимост от 5 изречения. Третия екип има нужда от някакви по-детайлни обяснения, но това трябва да служи на екипа. Това е инструмент, който служи на екипа да работи ефективно, а не екипа да служи на инструмент. Това пак е част от този mindset shift. Но въпросът нивото... Мисля, че го Просто казвам. споменах mindset shift и искам да отговоря на въпроса колко време отнема. Нали? Това е строго индивидуално, но за да се постигне истински mindset shift в организацията, трябва да се работи на ниво лидерство. Защото лидерите в компанията на средно и високо ниво са тези, които задават примера и задават майндсета, който организацията в един момент ще придобие. Рано или късно и неимоверно ще се случи така. За нас какво е майндсет или култура? Може би по-добре да се говори за култура. Културата на организацията е ценностната система на организацията, в която тя дали формално или неформално вярва, и практиките, които формално или неформално спазва. Това е културата. Съответно, тази култура тя се изменя с ценностната система и с практиките. Практиките могат да бъдат внедрявани, но ценностите трябва да бъдат задавани от лидерите. Затова ние работим много тясно с лидерите в всяка една компания. Лидери, decision makers, просто промяната се случва отгоре надолу. Отгоре надолу и се екзекютва от средния леер. Тоест, случва се отгоре надолу, но се екзекютва от средния леер. Така че трябва да се работи с тия звена. От гледна точка на Product Owner, дали разписва или не разписва, това е as much as needed за екипа. Тоест екипа дефинира помежду си нивото на детайл, което е нужно, и затова се преценява кой трябва да бъде Product Owner. Това, че имаш General Manager, означава, че той задължително трябва да бъде Product Owner. Такива и подобни тематики. Пуснах ви една форма в чата. Ще се радвам, ако попълните кое виждате като чалендж за себе си, и сме на среща така абсолютно без никакъв ангажимент, просто да поговорим, да се опитаме да ви дадем поне съвет. Ще се радваме да попълните, да ни дадете някакъв знак, че някой от тези теми представлява за вас интересен чалендж. И наистина бихме се радвали да поговорим, да ви дадем съвет, да обсъдим, евентуално дали не можем по някакъв начин да сме ви и полезни. Пуснах този линк в чата, ще ви го изпратим после и по мейл, така че ще се радваме да можем да фоллоуъпнем на това, което говорихме. Сега искам да отделим следващите някъде 7, 8, 10 минути да дискутираме теми като тази, която сега започнахме, така че дайте повече въпроси и накрая ще завършим с така една много важна част от цялата картинка.
През това време, който иска, може и да се регистрира за експерт класа. Така че дайте въпроси сега. Кой какво иска да попита? Само да кажа, че сложих и в чата линкове до нашите LinkedIn профили. Ако още не сме си контакт, можем да се свържете с нас и да продължим дискусията по принципи след вебинара. Разбира се. Така че стреляйте ни сега с теми, може да продължим. Ние вече почнахме, нали, с двата въпроса, които Добрин зададе. Имате ли други подобни? Може ли Да. само да ни изпратите линк за този експерт клас на имейл, ако е Ще ви възможно? Разбира се, изпратим, ние ще да. изпратим на имейла информация и за класа, и за промокода. Мгм. Да. Благодаря. Има един въпрос в чата от Мария, 2010. Може ли Agile да замени рейси модела и какви са преимуществата му? Мария тук ли може ли да поясни какво има предвид с този въпрос? Аз мисля, че разбирам въпроса. Мария, все Нищо, пак да. поиска да каже. Тя предполагам, че е написала, защото не иска да го казва нагласно. Може би има проблем нещо с микрофон и така нататък. Сега тук трябва да направим следното. Това някой път наистина не става съвсем ясно, така като набързо се разказват нещата. Рейси матрицата означава, грубо казано, кой какво прави, къде участва, нали? Къде е responsible, къде е accountable и прочее, прочее. Ние не променяме вашите функции или вашите позиции в компанията. Защото много интересна история. Веднъж правихме една трансформация в една компания. Хората се бяха притеснили, че ще им променят job идентификаторите от класификатора там. Така. Това, в което вие сте експерти, примерно рекрутмент, там сте си експерти, това ви е работата, нищо не пипаме. Това, което променяме, е, че вие работите в екип с други експерти, които имат различна или същата като вас, или подобна експертиза, и заедно атакувате някакъв бизнес проблем. И на базата на вашата експертиза, помежду си, 5-6 човека, решавате кой коя задача ще вземе. По този начин се самоорганизирате, взимате най-адекватното решение според вас. Ако има задачи, които са в грей ерията, нито тук, като отбор взимате бързо решение. Когато се налага, хора сме, един помага на друг, трети на други, помежду си дискутират различни неща, почвате да разширявате скилсета си. Но това става по естествен начин, а не по насилствен начин. Тоест никой не ви казва от утре трябва да правиш всичко и да разбираш други неща. Така че рейс и матрицата ние по никакъв начин ни пречим. Това, което правим е, че ви даваме възможност да се самоорганизирате и да се развивате по естествен начин. Тъй като ако гледаме рейс и матрицата като силоза, дето не може да излезете отвънка, вие си оставате сингъл специалист. А като имате отбор, вече стават те. Имате и някакви други умения, които лека по лека развивате. В бъдеще може да стане и М, нали? Повече от едно нещо да се специализира. Да, има и други такива допълнения. Рейси матрицата, между другото, е полезен инструмент, който също може да помогне при тази първоначална, ако липсва, много екипи липсва, ясна дефинирана роля на отделните хора в отбора, кой за какво отговаря, кой какви задачи трябва да прави. Аз ви споменах за кейстърито, че беше сериозен проблем. Това, че едната дама смята, че другата трябва да прави някакви задачи, другата няма и халхабер за това нещо, че някой я чака за някакви работи. И че един вид, даже тя прави такива задачи, от нейната гледна точка беше, че ги прави едва ли не от добра душа, нали, че просто така е трябвало, защото е задължение. Така че това е добър инструмент, за да се уеднаквят разбиранията. Имаме още 5-6-7 минути преди да завършим с финалния меседж и learning point, който искаме да дадем, така че дайте някой друг въпрос. Или ситуация. Ако няма въпрос, какво... може коментар да кажете това, което ви разказахме до сега, какво ви е било най-полезно, какво ще си вземете от тези 2 часа, тъй като нашата цел наистина е да си вземете. Мога ли да се включа? Давай, Разбира Доли. се, давай, Доли.
По-скоро с коментар, не толкова с въпрос. Може би, така, от всичко това, което чух и видях днеска, момчета, от вас, може би така разпознавам нашия екип Ники като пилотен екип на този проект и така с проба грешка, нали, при нас видяхме как се случиха нещата в Endava. Всъщност беше първия път, когато въведохме този принцип на работа и мога да кажа, че беше много успешен според мене. И наистина много подреди нашата работа тогава. И дори в момент, в който ние останахме без HR менеджер на екипа си, повече от година всъщност наш екип продължи да работи по същия начин, да постига същите цели, без да има някакви сериозни сътресения, просто защото ние много добре бяхме имплементирали нали, някакъв agile slash scrum, ние го наричахме, нали, някакъв scrum процес, който си го бяхме приложили за нашия екип и всъщност беше много, много полезно и работеше много добре според мен. Така че Супер. ако някой се чуди дали да се запише за курса, препоръчвам го със сигурност. Аз така бях облагодетелствана от факта, че имах възможност да съм колега с Ники и той да Много приложи ти някои от тези благодаря. методи върху нашия екип. Тук да кажа, че не сме се оговаряли предварително това да го Да, казваш. никой не ми е плащал нищо. Честна дума. Мога да допълня, че нали, големия плюс при вас беше също, че самата организация проповядваше да се работи по този начин. Тоест, Да, факт. имаше естествено всичките проблеми на една промяна, но имаше сериозен така, кредит да се случи това нещо. Да. По този начин. Но Добре, въпреки супер, всичко, много ти благодаря. Да. въпреки всичко това, което така съм се сблъскала тогава в екипа и дори като грешки, които сме допускали, така нататък, са неща, които и до ден днешен ми помагат в моята работа, особено като човешки ресурси, нали? И всъщност е доста полезно да видиш другата страна, нали, как се случват на практика. Много добре, много ти благодарим. Някой друг с въпрос, коментар? Интересно, че има много хора в кола. Има някакви чат, това в чата някой пише. Аз докато вие се чуете дали да питате, да ви разкажа набързо тогава, понеже имаме подкаст, казва се Management Nightmares, ако ви е интересен, вижте го. Правихме един епизод с едно момче, който е Product Owner в Google. И това, което там много силно впечатление ми направи, че той участва в някакъв такъв HR екип. И това, което ми каза, че в момента техния работят по compensation модел и в момента са на версия 9, примерно. Тоест, това е един пример за agile HR, agile или agile HR, както искате го чуете, защото те няма идеален compensation или какъвто и да е модел. И те итерират, изкарват нова апдейтната версия в Google всеки там, не знам колко време, в момента са на 9-та версия. Така че това е също много добър пример за разликите между това как сме виждали да се екзекютват проекти от HR или не, в случая от HR и как, когато го правим в един agile контекст. Добре. Ако има нещо, няма се да ни попитате и както каза Боги в някоя социалка или се свържете с нас. Се и сега да стигнем... какви инструменти можем да ползваме освен Миро. Инструменти дал Господ, както се казва, много. За онлайн колаборация Мироборд е супер за брейнсторминг и така нататък. За управление на задачи по-софистикейт, така да се каже, инструменти има безплатни и платени. Може да пробвате Trello, това е безплатен инструмент, който може да ви върши работа, или пък Business Map, български инструмент също може да ви върши работа. За това нещо има Jira и всякакви други. Да знаете, инструментите не са важното. Важното е да се обедините около ясните принципи, които искате да спазвате, да работите според тях. Вече инструмента ще се нагоди, ще се намери правилния. Финалният урок или как learning point, който искаме да ви дадем е следния. Ще го дефинираме с една японска
поговорка или мъдрост. Тя е, знаете ли кога е най-доброто време да се посади дърво? Примерно една японска вишна, знаете колко са красиви, сакура и така нататък. Та, знаете ли кога е най-доброто време да се посади дърво? Отговорът, че първия най-добър момент за посаждане на дърво е преди 30 години. Втория най-добър след този е веднага. Така че това е позованието ми към вас. Действайте и ако не сте почнали преди 30 години, сега е втората ви най-добра опция. Чао на всички, беше супер. Благодаря ви. За нас беше удоволствие. Благодарим Довиждане. толкова много. Хубав уикенд. Страхотно. Чао, чао. Хубав уикенд на всички. Довиждане. Хубав уикенд. Чао, хубав уикенд.